Здравейте, приятели! Сигурно ви домачня за мене, защото доста отдавна не съм се включил, но аз малко и аз съм човек, нали? Трябваше да видя как е морето. Знаете ли, сега съм тук в едно место, за втори път правя видео тук, защото съм убеден, че първия път не съм го направил достатъчно добре, за да заинтересувам този купувач, този човек, който ще оцени това място. Защото става въпрос за следното. Това е един имот, който е цели 500 квадрата с колко, може би около 25 квадрата лице към улицата. И най-важното е, че той е височко и е с гледка към морето. Там се вижда морето. И освен това, в него има една... Сега някой от вас ще каже, това не е къща, това е барака, това е не знам какво. Не е вярно. Това е къща, при това много хубава. Много хубава. Нека да изглежда зле. Защото аз сега даже ще я снимам и отвътре. Всъщност, сега отворих им прозорец. Цели 2 стаи има вътре, даже баня столетна. Така, както я гледате. Значи, според мен тя е около 40 квадрата. Не съм я мерил, но може би е 40 и малко дори, защото тук отзад, ето това е банята и туалетната. А сега ще направя един поглед отвътре. Не се стряскайте. Так! Това е едната стая. Там се вижда банята. Там се вижда втората стая. В интерес на истината и отпреде този навес, предполагам, почти съм уверен, че можем да го приобщиме към сградата и ще се получи една доста голяма стая. Даже може би втора. Тоест ние тук съвсем спокойно в тази сграда, която на всичко отгоре дори е масивна, ако забелязвате, и то изглежда доста добре. В тази сграда съвсем спокойно може да се направят 2 стаи, кухня и бани и туалетна. Така както ви изглежда барак. Най-впечатляващото, чакайте сега ще се кача да видите морето. Тук може да седите, да си пивате узото и хоп, ето го морето отсреща. Високо, прохладно и сме на не повече от 700-800 метра от плажа. Тъй като имам много... Не бих казал конкуренция, защото това не е конкуренция, защото конкуренцията е нещо хубаво, но тук съществуват едни същества, които ходят след мене буквално и ми създават проблеми. Затова аз няма да кажа къде е точно, защото тези същества в последствие създават неприятни емоции. Тук всъщност има и още една сградачка, която е ето тази външна туалетна. Всичко това ще бъде узаконено. Ток, вода, разбира се, може да се вкара. Ток е имало явно. Най-вероятно сега е спрян. И цената, приятели, едни 50 000 евро само. Цената е 50 000 евро. Повтарям параметрите, 500 квадрата двор. Можете да си сложите вътре кемпер, каравана, каквото искате. Ток и вода има и дори има сграда, която ще бъде около 40-45 квадрата, плюс външна сграда, която може да бъде баня, туалетна, складче и така нататък. 50 000 евро. Какво му плащате на това нещо? И тъй като явно миналия път не съм го представил достатъчно добре и се задържа, затова реших така, минавайки от плажа насам, да покажа това малко бижу. И всеки от вас, който пожелае, нека да ми се обади, аз съм на линия, да заповяда и може да стане него. Тук даже отдолу имаме и бетонна плоча. Ето това е бетон. Това тук е бетон за паркинг. Защо доста добре уредено. Така, приятели, обадете ми се и този имот ще бъде на някой от вас. Чао за сега. Не мога да изключа, защото връзката е бавна. Тук в Гърция не можем да се похвалиме с много бърза връзка, но както и да е. Дано да се вижда добре видеото, ако не ще направя нова, аз не се отказвам лесно. За сега, чао от мен.